Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивската телевизия. Гледате предаването Открито студио. Мой гост днес в предаването е колегата журналист Ангел Бончев. Здравейте и добре дошли. Добър ден, благодаря за поканата. С наближаването на коледните празници, разбира се, темата за светците, които са живели на земята, става все по-актуална. Колегата Ангел Бончев така има доста голям опит, мисля, в съприкосновението с така по-интересни и по-атрактивни неща от живота на няколко светци. Доколкото ми е известно, така от година и половина се занимавате с тази тема. От доста повече. От година и половина придоби изключително голяма популярност Свети Лука, който започнахме да го, така грубо казвам, да го популяризираме. Да го проучвате и популяризирате. Да, защото аз 2015 бях в Симферопол. Снимах за него филми и 2 години общо взето бях посветил на това да го направя филма за него. Аз дълбоко се съмнявам, че има голяма част от българите, които в днешно време, година и почти 2 години след представяне на филма, да имат такива, които да не знаят Свети Лука. Дори наскоро научих, че хирургичното отделение в Асеноградската болница е кръстено на негово име. По случай тази година, 60 годишнината на хирургичното отделение в Асеновград, то не е имало име и вече има Свети Лука Войно Ясенецки. Може би защото Свети Лука е един от древните лечители. Да, той е един от съвременните лечители, починал през миналия век, през средата на миналия век, 1961 година. И творил още приживе чудеса с своите способности, с вярата си, с уповаването в Бога. За него, всяко негово действие е било свързано с това... Да помага на хората. Да помага на хората, на ближния, на страдащия. Той не е наричал хората пациенти, той е наричал хората, тези, които отиват при него, страдащи същества. Той така ги е възприемал. И филма придоби изключително голяма популярност. Може да покажем и на вашите зрители и диска, който е за... Светителят хирург, така се нарича. Светителят хирург, да, което обобщава цялата личност на Свети Лука Кримски, Свети Лука Войно Ясенецки, Свети Лука Симферополски, както с различните си наименования хората го знаят. След като той така придоби доста голяма популярност, имаше много деца, които идваха заедно с родителите си. И именно заради това, след това се роди детската книга за Свети Лука, Свети Лука доктора. Реших да я кръстя да е по-различно, с по-различно име от диска, за да може да... По-достъпно, може би, има, за децата. Да е по-достъпно за децата, точно така. И реално той така е и популярен и в съседна Гърция, Свети Лука, където е... Там популярността му от доста дълги години. Доколкото разбирам, в различните народи, при различните народи, съществува почитта към Свети Лука, но навсякъде я има. С какво се обяснява това? Обяснява се с това, че всеки един човек в живота си може никога да не се срещне, примерно, с земеделец, с адвокат, дори с свещеник. Но в даден етап от живота му винаги му се налага да се срещне с лекар. И това е причината, нали, поради която той, хората, всеки един от нас има здравословни проблеми и в някой момент е толкова сериозен здравословния проблем, че ние, освен човешката помощ, която търсим от лекарите, към които се обръщаме, имаме нужда да се обърнем и към един духовен лекар, който е бил приживе лекар и който е разбирал проблемите на хората и сега вече, когато е светия, още по-добре може да ни помогне с чудесата, които върши непрестанно. Какво ви костваше да направите този филм? Книжката, доколкото разбирам, така е в последствие. Може би стотици, срещи, проучвания? Това аз бях посветил 2 години от моя живот на направата на този филм.
общо взето свободните ми дни, които бяха между работата ми на журналист, аз посвещавах на работата ми на филма. Този филм има изключително много предимства пред много други филми, защото както ти, така и голяма част от своите зрители, съм убеден, че сега ако се замислят, не могат да се сетят да са гледали друг филм, в който да има роднини, при това двама, които да участват в филм документален, да разказват за свой роднина, който освен, че е светец, нали, това е най-голямото преимущество, той и приживе е имал такова отношение към хората, към пациентите си, тези, които са обръщали към него, че той дори се е молил за тях, а той се е обръщал с такова внимание, внимание, което в днешно време виждаме по всички телевизии и по медии, хора, които се оплакват от липсата именно такова отношение. И именно заради това той е такъв фар, такъв пример, такова слънце, което свети, такава звезда, която никога няма да угасне неговия пример. За основа на филма какви материали сте използвали? Архивни, може би в Митрополия сте ходили? Да, аз 2015 година ходих в там, където той е служил и там, където е приключил реално неговия живот. В днешно време това е манастир в центъра на Симферопол, това е съборния храм в центъра на града, на Кримския полуостров, където той е служил в последните, може би, около 15 години от живота си. Той е бил кримски и симферополски архиепископ и бях там, срещнах се в този филм може да се видят митрополита на Симферопол настоящия, гръцкия митрополит Нектариус, който е в Гърция, така шеговито го наричат секретаря на Свети Лука на земята, защото той реално е популяризирал в Гърция живота и чудесата на Свети Лука. Вътре имам двама живи негови роднини на Свети Лука. Една от дамите, която е живяла с него през последните години от живота му и са помагали заедно с нейната майка. Вътре имах, тя вече е покойна, една монахиня Анна, която разказва за времето, в когато е било забранено в Русия да се служи, изобщо е било забранено православието и са били гонени свещениците и духовенството като цяло и тя е била кръстена от него, тя разказва своите спомени за времето, когато е била 10 годишна, когато Свети Лука е кръстил в една стая, обикновена стая, защото е било забранено и е било под смъртна опасност. Страшни времена са били. Да, да, нещо, което днес... Ама и вие сте били в Крим в така размирни времена. Имахте ли проблем? Аз бях в Крим една година след анексията. Mm-hmm. Нямах никакви проблеми, защото така, аз отидох и общо взето концентрирах целият мой престой с камерата, с която ходих, защото аз си снимам нещата също и като оператор. Си концентрирах работата само единствено в манастира, не съм излизал навън с камера, защото в един момент да не се окаже така, че целият материал, който съм заснел, да трябва да го изтрия и така нататък. Но макар, че никъде нямаше полиция, нямаше така видимо полицейско присъствие, нямал съм никакъв проблем. Това, което е най-важното, едно от най-важните неща, които може да се каже, е, че уважението, почитта, която не само руснаците, но православните хора имат към Свети Лука, е осезаема. Какви чудеса е вършил през своя живот Свети Лука? Ами той е вършил... Има ли доказателства? Има всичките чудеса, които са достигнали до нас. Всяко едно чудо е разказано от хората и голяма част от тях са документирани с епикризи, с изследвания. Медицински документи. Да, но така предлагам всеки, който иска наистина да не ги разказвам, защото те са много... Лични, интимни. Не. Те, щом са ги разказали, не са чак толкова. Тия неща не трябва да се крият. Напротив, добрите неща, които се вършат, независимо дали са между хората или между човек и светец, когато светеца помогне на човек,
Те не трябва да се пазят, нали, в тайна. Това в България е много разпространено, че някой като му се случи нещо хубаво, страх го е да не го разкаже, защото да не му се случи нещо. Ще му се развали. Напротив, не. Божиите, дори в Библията е казано, да пазиш царската тайна е похвално, а да разпространяваш Божиите дела е чудесно. Така е, да. Колкото знам, филмът е прожектиран и в един затвор. В Старозагорския затвор точно така е прожектиран. Това беше една от най-емоционалните срещи, които съм имал с хората по време на прожекции, защото тези хора, които са вършили престъпления и заради тези престъпления те са в затвора. Във филма има кадри от времето на болшевиките, комунистите, когато грабят храмове, когато изнасят икони, църковна утвар, когато дърпат свещеници и гонят ги от храмовете. Тези хора, затворниците, не можеш да си представиш как отрицателно реагираха непринудено реагираха на тези моменти. Реакции, които аз бях изключително изненадан, които ги нямаше на другите прожекции. Тези хора, които са вършили някои от тия неща, насилие, убийства, кражби и така нататък, те, въпреки всичко, човешкото в тях виждаме, че проговаря как те в тези моменти не одобряват това, което е било вършено. Виждат, че това са святи места и те не одобряват. Покъртително. Да. Поучително. И това, което е другото, е интересно да се каже, че отеца, който ме помоли да направим там прожекцията, след прожекцията стана изненадан, защото филма е с времетраене час и 12 минути и каза: скъпи братя, днес Свети Лука направи едно чудо. И аз се чудя какво чудо е направил Свети Лука. Ето, и казва: аз от 28 години съм свещеник тук, идвам в затвора всяка седмица, много често, по няколко пъти. Много пъти сме прожектирали филми, но в тези 28 години до сега нито веднъж не е изглеждан филм от началото до края. Такъв филм, нали, защото на тях им дават, нали, някакви сигурно комедии, екшъни да гледат. На тях им беше много интересно, защото аз подходих по един начин в затвора, тъй като Свети Лука е прекарал 11 години от живота си по затвори, заради това, че е проповядвал православието. И аз най-вече на 2-3 им разказах на затворниците, че той е бил много добър лекар, и разказах, че заради това, че е служил 11 години, разказвах различни интересни истории, които му се случвали в затвора, за да могат да ги приласкаят, е да изпитат интерес и да го приемат като един от тях. И може би това сработи. Явно да, явно е предизвикало интереса. Да. Свети Лука Кримски е сред водещите хирурзи на миналия век, благодарение на откритията и разработките му в сферата на местната опойка. Да. Което за мен беше много любопитно, да, че той е работил в тази посока. Да. И гнойно-тъканите процеси по, да, телата на хората, разбира се. Виж сега, значи интересно е, тъй като в днешно време той е работил в доантибиотичната ера, момент, в който не е имало антибиотици, и той е работил по време на войни, когато е имало огнестрелни рани, замърсени, инфектирани и така нататък. И той много концентрирано е работил в тази сфера, да измисли, да разработи, да пробва различни начини, в които да помогнат на хората. Сега в днешно време ние, ако имаме някаква инфекция в тялото, взимаме антибиотици, макар че всички информации, които идват от Световната здравна организация, ние виждаме, че съвсем скоро ние ще се изправим постантибиотичната ера, след антибиотичната ера, която ще се чудим и сега в целия свят. Учените, които разработват лекарства, именно заради това те са насочени в това да търсят лекарства, които да заменят антибиотиците. Да не се отваряме на тази тема. Да. Нали, там отиваме, да, пробиотици. А и ние не сме специалисти. Доколкото знам, Пловдивският митрополит Николай е благословил създаването на филма. Негова беше идеята, негово така беше благословението, негово беше огромното желание в България да хората да разберат за Свети Лука.
И това се случи именно чрез филма. Вече след това децата пък се запознават с Свети Лука на по-достъпен език чрез детската книга. Къде се разпространява и филма, както и книжката за деца? Те могат да бъдат намерени на малко места, общо, така да го кажем. Но най-добре, ако някой изпита интерес наистина да... Виж, това е начин наистина хората да си купуват, за да може аз да имам средства, с които да разполагам и да правя следващо. Както е и ще стане дума и за следващите неща. Може би в храмовете? Някои от храмовете, но най-добре е на моя сайт www.angelbonchev.com. Да, там може да се направи поръчка. Да, има там посочени телефони, има посочени... на където хората могат да си ги, който иска, разбира се, да си поръча и да достигне до тях. Така, разбира се. Само да вметна за нашите зрители, че може да се обаждате и в студиото. 032-640-366 е открития телефон в студиото. Говорим си с журналиста Ангел Бончев за негови творби. До сега говорихме за филма за Свети Лука, сега вече предстои да си говорим за Ефрем Нови Чудотворец. Пак е чудотворец. С какво пък той ви провокира? Интереса, професионален? С него ме запозна моята майка, която изпитва много голяма любов към Свети Ефрем, много го обича, обаче аз нищо не знаех за него, както и повечето българи до този момент, обаче това ще бъде променено. Тя ми разказа неговото житие много така накратко и отидохме в манастира, който е на 20-30 км от гръцката столица Атина, в малкото градче Нея Макри, едно изключително живописно, красиво място, което преди години е било място, тази планина се нарича Амомон, която е била населявана от 9-10 век, е била населявана от много аскети, които са, защото тя тази планина, Амомон на старогръцки означава на непорочни, т.е. планината на непорочните. И там има един манастир, това е един от най-старите манастири в съседна Гърция, Благовещение. И там е живял Свети Ефрем, служил е и там е намерил своята мъченическа смърт. А това е новата ми книга, която се казва Свети Велико мъченик и чудотворец Ефрем Нови, която е посветена на него, защото има и други светци, които са с Ефрем. Той е, знаем, когато един човек бива постриган в монашество, му се дава едно име на светец. Име, както да. На него му е дадено на Свети Ефрем Сириец, така и на другите светци, които ги знаем. Примерно на Свети Лука е дадено от Свети апостол и евангелист Лука, на Свети Ефрем е на Свети Ефрем Сириец, древен отец от православната църква. Може би да изтъкна някои от предимствата на тази книга. В тази книга е характерно това, че в нея могат да бъде намерено за всичко онова за един светец, което може да бъде намерено за друг светец в три книги. Защо? Исках да направя една книга, в която наистина да има абсолютно всичко. Един човек, който докосне тази книга, да бъде грабнат от абсолютно всичко. Тоест тази книга да му е, освен да му е интересна, да научи цялото житие и чудесата на светеца, да му влезе и в употреба. Как? Вътре има житието, чудесата, намиране на неговите мощи, канонизацията, история на първата му икона, история на манастира, чудесата, както вече казах, тропар, комдак, молебен канон, акатист и молитви. Има два молебни канона, т.е. молебните канони хората и акатистите могат да ги използват за молитви към светията. Да, когато имат нужда, молитвите, които има молитви за много така разнообразни и интересни нужди. Има молитва, която е обща, примерно, за Свети Ефрем, която може да си я четем абсолютно всеки ден. Има молитва за болни, има молитва за родители, които да я четат за техните деца. Молитва за чадородие, за да имат дете. Има още общи молитви. Молитви за тези, които искат да се задумят.
все по-голям проблем в световното общество. Молитва за обхванатите от порока на пиянството, дрогата и други зависимости. Безпричинна тъга и страх. Молитва при скръп и отчаяние. Един от молебните канони е написан от монахинята, която е открила неговите мощи, а там историята на откриване на неговите мощи е потресаваща. Доста потресаваща, да. Тази книга в историите, които разказвам вътре, ето тук сега вашите зрители могат да видят, където и да разгърнем, почти няма страница, която да е без илюстрация. Можем да видим. Ето така. Какво показват тези илюстрации? Илюстрациите... Цветните, може би, да покажем. Да, ето тук. Реално, това тук е... Това тук е монахинята. Това е монахинята, която е намерила неговите мощи. Това са мощите на свети Ефрем. Тук само да погледна... Горе отново има нейна снимка. Тя също ще бъде канонизирана за светица. Множеството хора, които са ето тук. Това е от празника на свети Ефрем, когато аз бях там през 2016 година. Тук долу, ето тук, където сочи малкия ми пръст, да, е гроба, където са били открити мощите. Долу до тази снимка е монахинята, която е открила неговите мощи през 1950 година. Тя много години, когато е населила манастира, се е молила, тъй като е знаела, че там, по предание, че там са загинали мъченически братята, които са населявали през 14-15 век. Тук виждаме една мозайка горе с образа на свети Ефрем. Тук долу това е на гроба една икона, а това пък е тази икона над гроба. Е така, много хубаво ще можем да покажем на нашите зрители с илюстрации, защото когато се види, ето тук на тази снимка, това е архиепископа на Гърция, който ето тук са мощите на свети Ефрем и това е службата от 2017 година. Тук долу виждаме много добре, ето това тук, човека, който се е навел над мощите и ги целува, това е настоящия президент на Гърция, Прокопис Павлополус. А тук виждаме кадри от вътрешната част на манастира, а тук е манастира от Птичи поглед. Прилича малко на Рилския манастир, така като гледам. Малко странично. Доста по-малък е от Рилския манастир. Доста по-малък е Рилския манастир, е нещо уникално. Уникално. Да. Така, каква е историята за откриването на мощите? Сега, като един истински журналист, искаш всичко да разбереш. Ето тук малко хората да видят от иконите. 1935 година монахиня Макария се така, по Бог я насочва към този древен манастир, който е в планината Амомон. И тя, тъй като е знаела, че в този манастир се... ето това е нейния, ето тук е нейния гроб. Ето това. Това е неговото мъченичество, е тук на задната корица. Той е починал по този начин с... ще разкажем след малко. Значи как е станало? От 1935 година тя се е насочила към планината и той е бил един манастир развалина. Нямало е нищо. Тя години наред е живяла в без врати, без прозорци, на открито. Било нещо страховито. Нещо, което ние не можем да си представим. И тя камък по камък възстановявала стария манастир и по предание тя знаела, че на това място е имало загинали мъченически монаси през 15 век от отоманците. И се е молила на Бог да я открие. Такива са и били молитвите. Боже, молите поне един от братята да разбера, който е живял тук. И години след това, един ден, когато е била тя навън, един глас и казва: копай еди къде си, той е казал, в предверието. Тя усетила точно къде и започнали да копаят и там се открива килията на монах, който е бил положен, както тя обяснява, без прашинка върху него. Мощите са били запазени с монашеско расо. И... А това е станало след като е загинал. 1950 година. Това се случва 524 години след като той е починал. На корицата на книгата,
от задната страна, да, след мъченическата му смърт. Значи това се е случило 1426 година. Той е живял много години в този манастир и 1926 година. 1925 го залавят. На 1425, да, го залавят. 1426, 8 месеца и половина по-късно, на 5 май, го вече така, той предава душата си на Бог след наистина една зверска смърт, която може да я видим тук. На едно черничево дърво, обесен, с главата надолу, и края му е дошъл, когато с една факла запалена я забиват няколко пъти в центъра на корема му, в пъпа. Той е бил целия обгорен. В продължение на тия месеци те са го мъчили, забивали са пирони в тялото му, рязали са го, оставали са раните да заздравеят, започвали са отново пак всичките тези ужаси. Но с какво свети Ефрем е най-известен? С това, че това е светецът с... Те всички светци правят чудеса. Това, че са достигнали святост, нали, всичко това говори, нали, че те могат да правят чудеса. Но той е характерен с... Както аз и ти сме различни хора. Един аз мога едно, ти можеш друго. Така и светците се различават един от друг. А той е наречен в Гърция светецът Светкавица, заради наистина чудеса, които буквално някои от свидетелствата се случват по време на молитвата. И... Веднага се случват. Мигновенно. Немедленно. Мигновенно. Даже аз имам познанство с хора, които са ми разказвали, че една моя позната, която много искаше да започне определен вид работа, искаше да разпространява едни неща, и тя ги беше разнесла мостри. И тя се молила, нали, много пъти, обаче нищо не ставало. И е била случайно в Нея Макри, близо до манастира. И казвам, мръднах към манастира и отидох, казва, на мощ. Това случва 3-4 месеца след като ги е разпратила нещата. И тя казва, бях на мощите и молих се. И тръгвам си и се качвам в автобуса, и в автобуса ми звънят. Реално това се случва 15-20 минути или половин час след това. Казват, искаме да работим с вас, искаме да ни донесете от вашите неща, да ги разпространяваме и така. Така че има ефект и от молитвите, и поклонението. Ами то винаги има ефект, дори и ние да не осъзнаваме. Защото ето аз, примерно до какво достигнах, аз в момента правя и филм за него, който ще бъде прожектиран, и вече когато може би е готов, ще ти дам сигнал, можем да запознаем и зрителите. Аз този филм го правя 4 години. И всеки път си казвам, ето сега, има някак... Дявола ми пречи, за да го завърша. 4 години аз не мога да го... А през тези 4 години, в които аз съм заснел филма, аз направих филма за Свети Лука, направих детската книга за Свети Лука, направих книгата за възрастни за Свети Ефрем, направих детската книга за Свети Ефрем, направих филма за Асеновград. Този филм нещо ме спира. И преди няколко дни, мислейки си за това, че вече филма е на 99,9 готов почти, трябва скоро да го представим, и си казвам, ма как дявола ще ми е пречил за всичките тия неща? Напротив, Бог ми е помагал. Защо? Защото ако аз бях направил филма преди 4 години, той щеше да е просто един филм, който ще има няколко думи за светеца, 15-20 минути, който няма да е толкова съдържателен, толкова хубав, колкото е сега. В момента във филма ми, благодарение на това, че филма се е забавил с толкова много време, аз имам двама митрополити. Митрополита на Трикала, където се е родил Свети Ефрем. Митрополита на Кифисия, където в момента се намират мощите на Свети Ефрем. Докторката, която е присъствала на смъртта на игуменката на манастира Макария, която е открила мощите му, която разказва потрясающи неща за момента след като е починала тя. Неща, които говорят за светостта на тази игуменка. Имам 4 човека, които разказват за личните си чудеса. Едно от чудесата, което е описано тук, вътре. И това е една от книги... Това е първата книга в света,
православна, която в себе си съдържа чудеса на хора, които застават със своите лица вътре. Обикновено знаем, че книгите за, православни и за чудеса и така нататък, отдолу имат само инициали. И К от София, примерно. КР от Атина. И така. Докато ето тук виждаме, това са една майка и дъщеря, това е едно наистина потрясаващо чудо, което... Две думи за него. А няма да са две. Това е една жена, която се е от гръцкия град Амфиса и която... искате ли да ви го прочета? Да. То се казва «Детето беше мъртво, но оживя». През 1988 година Ревека Клисиархи идва в нея Макри и се моли на все още непознатия за нея светец да й помогне за семейните проблеми, които имала тогава. Чула, че бил голям чудотворец и бързо откликвал на просбите. За 8 дни, казва тя, всичко отшумя. Скоро след това и забременях. Не беше планирано, понеже имах доста по-големи деца вече. В четвъртия месец получих силен кръвоизлив. Представете си, една отворена чешма, която течеше от мен. Кръв. Докторите бяха единодушни, че плодът е мъртъв и трябва да се направи кюртаж. Бях ужасена. Всички искахме това дете, всички го чакахме с нетърпение. Поисках да си отида вкъщи, подписах нужните документи и си тръгнахме. Влизайки от дома, кръвоизливът спря. Още когато разбрах, че съм бременна, реших, че ако е момче, ще го кръсти Ефрем, а ако е момиче, ще го кръсти на Света Богородица и на Свети Ефрем. Бях в странно състояние на полусън и чух един глас да повтаря името ми. Помислих, че е баба ми и че е дошла, но не отговорих. Заспах. Сутринта, когато се събудих, видях братовчетка ми. Тя ми каза, знаеш ли кого сънувах? Светеца от онази икона. И той, да ви разкажа набързо, и той казал, тя го изгонила, тя сънувала, че братовчетка и го е изгонила, но той казал, аз няма да си тръгна, ще бъда около къщата и ще ви пазя. Когато дошъл лекаря, започнал да я... Тя е звъннала в манастира и игуменката, тази Макария, която открива мощите и казала, няма да даваш доктора да те докосва. Тоест да направи аборт. И тя е казала, ама аз ще умра. Тя е казала, ти чули ме какво ти казах? Няма да даваш доктора да те пипа. И доктора, въпреки това, той е дошъл. Те са разбрали предварително. Идва доктора, почва да я преслушва. Тя разказва, че целият бил обляв в поп. И в един момент, в който тя вече е била готова да му каже да я изчисти, той направил знак и увеличил апарата, с който е дошъл. И тя казва, детето, сърцето му биеше като сякаше кон в галоп. Детето се е съживило. Това е едно възкресение, защото то е било... Но Бог може да... За Бог няма невъзможни неща. Тук, примерно, другото чудо, което е разказано, е за едно румънско дете. Ето тук. Това е детенцето. Тя е била много добра в плуването. Мария Ралука Артене се казва и... обаче имала проблем с ключицата на ръката си. Обаче предстояло турнир, тя трябвало да се яви. Обаче си казала, нали, аз ще се явя просто е така, за да участвам. И отишла при там, има ли икона на светеца, молила се, отива на турнира, първо място. Здрава. Да, няма и се връща се в манастира и медала, който е спечелила, го дарява на иконата на Свети Ефрем. Но вижте, това са неща, които се случват в православните държави. При нас не е толкова. Ние, когато имаме нужда, отиваме, молим се, кланяме се на иконите. Така сме и в отношенията си с хората. Защо се случват тези чудеса само в чужбина? Не се случват само чужди, в чужбина. Чужди православни, други православни сега, държави. Случват се в чужбина, защото и хората го познават Свети Ефрем, хората му се молят и му се уповават и реално виждат резултата от своите молитви. Вече има и в България, обаче след като книгата е излязла, аз не мога да ги добавя, нали, в нея. Разбираем, може да дойде време, в което ще можем да книгите, които ги правим, да ги... Вече има доста чудеса, които аз лично имам хората, които в книгите има моят телефон.
в сайта. Споделяли ли са с вас? Да, обаждат се и те просто са шашнати, нали, за нещата, които им се случват. Едното е за един мъж, който се излекува от силна форма на алкохолизъм. Една жена от Стара Загора, която има, и тя се казва Бончева и е фамилията. Една ама не учителка. Сте роднини? Не сме. Учителка от Стара Загора, която имала сърдечни проблеми, 20 години. И казвам, молих му се и четях по време на пътуването си в автобуса книгата и там една от молитвите много ми хареса. Вика, няколко пъти си я чета и си мисля за моето сърце, как аз толкова много години, но дори и тя така с безверие подходила, казва, аз дори да му се моля, то толкова много години. Идва в София, тук преглеждате и те казват, бе, ние ще спираме хапчетата. Там някои определени, които са за сърцето, спираме ти. Защото сърцето вече наред. Нещо сърцето е започнало там, функцията, която е била нарушена, да. Mm-hmm. И много е важно да кажем на нашите зрители, да, че тези чудеса, които са, те не са едни истории, които аз съм седнал и съм си ги написал или съм ги... Това е реалния живот, който се случва на хора, които вярват, на хора, които вярата, се уповават. Вярата и... твори чудеса. Да. Когато си така доста сериозно притеснен здравословно и отидеш на лекар, половината работа я свършват вярата на пациента. Така мисля аз. Да. Защото лекаря има уменията и познанията, но ако човек се предаде, реално така. За тази икона на Свети Ефрем Нови, която плаче, нещо повече да кажеш? Това е една статия, която аз преведох и която я публикувахме в сайта Добротолюбие, православния сайт Добротолюбие, във връзка с... защото сайта Добротолюбие ми е медиен партньор на книгите. И решихме да направим една кампания в популяризиране на Свети Ефрем и имаше една икона в Молдова, която е Мирото Точ. Да. Обаче колегите от сайтовете, те не знаеки какво пишат и какво четат, веднага пишат, че иконата плаче. Тя икона никога не плаче. Единствено може да мироточи, тя не плаче. Това са чудеса, които се случват, това са знаци, които светията и Бог дава на хората, вече в различни моменти. Кой как ще ги разчете, това зависи от самите нас и от така. То се виждаше там, където те събират в едни чиники страшно много миро. И... Какво се случва с това миро? Ами това миро обикновено се хората го използват за да, когато при различни проблеми, помазват ги, когато някой предстои операция или има някакво здравословно заболяване някъде в тялото. Обикновено се помазва, нали? За това се използва. То няма кой знае колко широка употреба. Много ми е любопитно да разбира. Но това са чудеса, които не са дадени на хората да разбират откъде са. На нас не ни трябва. Това са знаци, които Бог ни дава и ние трябва да ги така разумно да ги приемем. А някой може би ще задава въпроси така по-любопитни от това откъде идва и защо се случва, предполагам. Ами те някъде си ги задават. Ние си ги възприемаме като знак от Бога, знак за това, че Бог не ни е забравил и че Той е с нас. Любопитно ми е, започнах да питам, откъде е този интерес към православието и към светците от тебе лично? Сега съм от Асеновград. Ние в Асеновград не сме безразлични към вярата, към религията. И при мен се отключи преди доста години, когато аз посетих един манастир в съседна Гърция. То е нещо необяснимо, което ти се случва вътре в теб, някакво преобръщане, което дори ако трябва да го обясня, да го опиша, аз не мога. Това е едно лично така усещане. И аз започнах да задълбочавам своите търсения, тъй като и семейството ми сме доста вярващи.
както ви казах, майка ми ме запозна с Свети Ефрем. Аз не знаех за него, въпреки че смея да твърдя, че и преди съм чел много на тази тема. Но направих филма за Свети Нектари, направих след това филма за Асеновград, който филм беше прожектиран в Европейския парламент. Това е, да, има по-големи държави от България, Румъния, Гърция, нали, православни, които са в Европейския съюз. Но пък България, ние пък не сме малка държава, в крайна сметка. А също България даде първия православен филм, който да се излъчи в Европейския парламент, и това беше филма за Асеновград. Чудесно. С тази новина, с тази информация предлагам да приключим, ако сме изчерпали темата за книгата. Колко само време да кажа, имаме за финал? Може би 3 минути. Добре, искам да кажа за финал за тази детската книга, която бих искал да видят вашите зрители. Това е книгата за Свети Ефрем, Нови чудотворец, детската книга. Това е реално детския вариант на книгата за него. Тя се различава от това с всички останали книги, които хората ще намерят за своите деца в книжарниците, с че тя е изографисана, тя е направена в нарисувана, илюстрациите са в нововизантийски стил, както виждаме са доста по-различни. Тя е цветна, тя е красива, вътре има много неща, които самите деца могат да научат за... Първо да научат за светеца, второ, книгата започва с едно чудо на едно малко дете, което е на тяхната възраст. Тя е предназначена за деца между 7 и 14 години. Едни опасни години, които децата формират мирогледа си, характера си. И неща, които в другите съвременни книги няма да намерят, а тя е изключително съвременна, въпреки това написана доста съвременно. И достъпно, Достъпно, и вътре историята, която е интересна, че тя е написана в стил история в историята. Тоест, самия след чудото, което се случва на малкото дете, малкият непослушен Николай, светията му се явява в съня и започва да му разказва своя живот. Тя е в стил художествена документалистика, тази книга. И доста хора, които са я прочели големи, след това ми обаждат по телефона, пишат ми на сайта, на имейла, че искат, поръчват още от нея, защото искат да подаряват на различни деца, защото казват, книгата е много полезна. И накрая вече завършва с една молитва, която ето тук. Това е молитвата на Свети Ефрем за деца. А ето тук отзад е монахинята, която открила мощите му с негова икона. Кой е автор на илюстрациите? Автор на илюстрациите е мой приятел, Мариан Костадинов се казва. И той е много талантлив и много добре така притвори всичко това, което аз исках. Чудесно. Ще има ли още нови книги? Нека първо да ги популяризираме тези. Стъпка по стъпка, защото аз нямам нито един свободен ден. И така, имам нужда малко да... батериите да бъдат заредени, да, за да може да дойде време да започнат да се изтощават. А филма за Свети Ефрем, кога филма да го очакваме? Свети Ефрем в най-скоро време. Не мога, не искам да го планирам. За сега съм се концентрирал в книгите, така че на моя сайт, който би искал, може да ги намери. И това наистина е начина, когато хората си взимат, да мога аз да инвестирам в следващи. Виждаш самата ти, виждаш качеството на изданията. Страхотни са. Виждаш ги вътре, как изглеждат изобщо хората, с които работя, редактор Емилия Маринова, художественото оформление на Веселина Запрянова, хора, които дълги професионална години... Професионална работа. Които дълги години опита им се вижда тук. Да ти пожелая успех, както на книгите, така и на успешното завършване на филма за Свети Ефрем. Благодаря ти наистина, че чрез вашия ефир успяхме да достигнем до хората в дни, които преди рождественските празници, да могат така да ги потикнем да мислят малко за духовното.
Това е много хубаво пожелание. Пожелавам ти хубави празници. И на теб, и на вашите, и на зрителите. Благодаря. Уважаеми зрители, това беше всичко в днешното открито студио. До нови срещи!